Здравейте, днес ще играем на Bedwars Battle Bunny. Ще сме от един отбор зелени. Ето, фък. Така, чакай да видя. Кой ще прави път, аз или ти? Давай ти прави път. Пак и... Опи, водичка. Упс. Чакай си взема и аз баланс. Здрасти. Чакай, що не ги взех птичките? Вижте колко яка. Секси носи. О, имаме си джъмп на острова, бах якото. Има ли? Да, ето където е бронза. Много съм зле в джъмпа. Той мап играл ли си? Не съм. За първи път. Айде идвай на средата. Аз съм. Те майче са нови на мапове. Уф. Ти ми взе гола пред очите. Много си нагъл. Уф. Сега ще ти купим и на тебе лък. Аз искам меч. С лък съм некадърен. Аз си И така. Аз си събивай за меч. Много си гаден. Тук пуска един път на 20 пъти. Ела, имам две. Аз имам 4. 5. Там ти ги е. Sunny, closer is this love. Да, то ние сме първи на ферата, другите още се мъчат път да направят. Рута е лесен, един е. Малко е с хак. Чебе. Ти ли си това къде падна? Не, аз целя е при нас един си. Един син идва към нас. Вижте сега, тук са 4 голта, пуска по 5. Чупат ли го? Тък му бех да падна и стреляхе на стрела. И го бих. Иначе беше го щупи. Добре. Чакай си взема някаква броня. Това... А къде е айрана? Не знам я. Виж отдългата... Трябва го намериме. Аз не знам на този мап къде е. Аз тук изобщо за първи път играя. Да, тук дори да не искам да си вземам броз, гледай си. Червен! Сани щупиха яйцето горе. Не, аз съм го угадил целото. Аха. Ма мен не ми даваше да го ударам, не знам защо. Син! И аз нямам нищо, трябва да си купа меч. Гледайте, не мога да влезна в дупката. В дупката. Да слезна по селбите, гледайте. На мен не ми дава да слезна. Сините веднага идват към нас. Да, какво съм... тя са съпнали вече. Да, Чакай, аз търся айрана. Изобщо има ли айран? Ето го. Виж къде е бил тук до селянина. И ние не го виждаме. Не е до селянина, ама е там. Чакай си. Какво беше това? Точно на червен. Да наблей. Така си вземе. На сините, да? Райно е такова. Меч 5 голд. Кирка 1 голд. И лък. Колко имаме? 3 голд. И ето. Уредих. Ние сме двама, другите са по един. Къде казваше, че е... Там. Едната не тръгни и ще го видиш. Чакай да си поправим тук малко на инвентара. Предлагате ни на игри, на какви игри да играем? Аз летим към сега. И аз... Кой го направя това? Ти направо с най-хубавите блокчета. Това има. Ти колко си купил? 7 ми става. Иначе имах към 50. Да, сините имах около 50. И аз виждам. Мен не мога му целят. Вижте колко са кърви. Чакай, аз викам, нямам блокчета. Сега какво ще правя? Видя ли това?
Да, виждам го. И аз ще го насипа. Ей, как мина. Аре, бе, Соник. А, то как толкова демидж ми взима, бе? Аз все едно нищо не съм му взел. Аз съм без нищо. То сме уби на 2 удара. 3, 4, айде. Най-ма аз бях с хубав лък. Бронята ми беше хубава. Уби. Как не го беше страх? Майко ми баща му сега се съмнуват от него. Ще съм сайран неща. Аз па сайране. И ти, гледай, ти си по-голям кривак от тех. Аз се умъл, чек. Веднага се лъкам. Някаква храна имаш ли? Храна? Не. Чакай, аз съм целя, съм с бронзова. Имам. Че така ще направя? Чакай се. Много тъпо направим това с бронза и сейлянина. 6 паджоли ще ми стигнат. Тия 10 кора ги правя. Единия се качи на водата ни. Как така на водата? Не на другата. Отдолу, бутай го. Аз отивам да го бутна. Как ме нацепи това, бе? Нацепи, дай ми нацепи, но... Все едно някой би айран голем. Рипсам. Фашкира. Не, как му удараш? Не трябваше да скачам. Гледайте колко. Аз съм на 30 и по... Не! Беше падне. Ако можеш скочи на там на нашата вода или ние нямаме. Не мога и тук съм. Гледай как съм се... Идва към тебе, да, идва. Аз го целя. Опитах се го бутна така отстрани. Аз го ударих с мечи поне 2 пъти, майчо. Аз отивам за още айран. Сега тук да се измутнем от бронза. Така ще си направя целото. Те ли са ли па? Дай го къде се скри той. Мен ще му би пак. Гледай къв съм нуб. Имам чувството, че не съм играл Майнкрафт от 2 години. Къде се скрил? Там. Сега ще ходим на гости. Искам да го привлечу към пъта. Издиш той ляв. вече един. Да, верно, един е умрял. Бутнаха го. Само червените останаха. Да, колко мана аз отидех при него. Идва. Ой, не, червен. Към нас ли? Не, мана, двигна се нагоре и аз като... Не, идва към нас, верно. Видях му ника, етам. Той на пъта му. Къв съм нуб, че... Бързо блокове. Аз нямам. Купи. Не, метнах се. Чакай, сега ще хода да умра. Или го бутна поне. Защото и той не е много рълнат. По моя начин. Не е ръшнат, а рълнат. Сега ще хода и вчупа това. Да, нека аз ще го занимавам. Там още седи. Трябва да щупа още едно блокче. Само да не го оградил. Като виждам има пайжина. Не, добре. Да, то половината път е бил на жълтите. И сега няма как да се качат ратни блокови на мене. И 3. Дали ще успея? Какъв жал опит направих. Аз снимкам сега. Имам поръчка. Аз имам блокове и отивам вече. Ще ми трябва кирка някаква. Така ще взема. Ще взема ето. Защото ако имаше пайжена и няма се какво да го щупа. Ще взема. Аз съм при него, идва. И сега идвам. Това смечи идва ми.
Рипли си? Не, мога да путна с случай. Уби ме. Аз тръгвам към тях. Голям нуб съм напоследък на Майнкрафт. Не разбрах къде е Айвана. Верно ли? Тай! Как се задържах? Ей, много бях направо. Ела ми покажи сега. А, той идва! Елаев, умник. Как не го бутнах? Имаш ли меч нещо? Не, аз съм тази питам. Ела ти покажа къде е Айрана. Отиде при бронза и назад, отзад зад къщата. Там. Сега видя ли го? То падна ли, бе? Не, там. Защото аз не го виждам от тук. Ела ми, бе. Събак. Ела та бутна. Чакай. Дали ще мога? Няма. Гледай как ми гледа. Да можехме да взимахме лък. Ще слизаш надолу нещо, И така какво направи? Аз ще скача горе. Ела, гледай, ще падне при мене. Премести се. Сега те гледаме. Кажи откъде идва, защото аз съм горе. Не мога. От никъде не. Скочи! Каш ли се построи? Не, бутам го! На острова го бутнах. На нашия. Тепам го. Аз там го чекалям като дойде. Той не мога да му удари. Аз го ударам с ръка, той не мога да му удари. Ето качи си. Бутам го в паяжината. Ръшваме. Аз запал ставих паяжината. Да, мога да се бутам в тях. Давай. Взимам пръчка и... Ето как го е направил. Да, той го направи да не мога да се кача. Чакай, аз пак какво правя. Само тук ако скоча, скача. Падна ли? Гледайте. Send it closer, is this love? То май идва на кутата. Сега, не. Но той няма нищо. Мисля, че тази игра ще сме win. Толкова много скачаме и си само 200 ръца. Is this love? Няма нищо, веднага си купи броня. Броня! Айде да го ръшваме. Аз отдолу, ти отгоре. Давай, река за дома. Чакай. Аз съм и тука. Готов съм. Аз ще отида надолу. Отдолу ще мина. Дави, занимавай. Давай, той. Не! Аз ще успея толкова. Не видях, че няма бокчета. Какъв жалък пробвал. Аз скочих и той скочи и той. Ей. Не, видиме, че аз ще му го щупа и той. Билите? Как не можах да ги видя? Като най-големия нуб. Да, ти бягаш па на тук. Убите, нали? Да. То път ще си взема и на главник. Имам 18. Твоя да е паржоки. Паржоки ли ядеше момченце или момиченце си, какво си там? Той ли строи? Ти ще строиш над мен ли? Сега ще направя кола... нещо не успя. Ева ми са. Щом толкова знаеш да правиш висок. Сега от тук ще отгоре ще тръгна да те видим това. Не! Пахну бара съм. Не. Това е по-голям. Ама не, аз паднах от това и то не можа да му бие. Вече му взимам първо сърце. Бутнах го. Бутна ли го? Да. Аре, аз тръгвам. Отгоре. Чак, отгоре. Ти си отдолу. Гледайте. Ей. Давай. Само да ме видиш аз колко съм нависоко. Ей, тъп покриве. Колко е високо това нещо? Аз почти Ама я ще минавам отгоре. Що? Да, бе.
И трябва да имаш доста блокчета. О, то горе било бах тякото. Само да виж аз къде съм. Как бях да падна. Само... Ще излита. Ох, то ме бутна. Да, гледам. Не можах във водата. Седи там на пъта, той не ме вижда, че минам отгоре и го чупи. Неговия ли? Не чупи там това, където по жълто, нали? Аз сега всеки момент съм... Аз съм над неговата къща. Ма тръгвам там към водата да скоча, защото тук никакъв шанс да оцеля, ако скоча. Мога да скоча. Да, мога да оцеля. Ма искам във водата. Айде! Не! Бахте! Не! Ако бях още малко по-настрани от извън това, ма скочих и на къщата и съм на 2,5. Сега ще... Айде, мой момче. Водица. Ето тук сега ще се скриеме. То строи ли, бе? Той манчем си огражда яйцето. А, не, той се закопа. Вземи нещо кирка, братва. Его е. Не, паясомника откопак да излезне. Защото има пайжина. Значи с меч. Да, ама и той... Обе, апне се хубаво. Не! И така, ще направиме. Вече съм при тебе. Яде пържоли. Всеки вече щупи някой бог, че гледам да го слуша. Sunny closer. Is this love? Аз го бия! Ела ми, бе. А да, ние мохме да купим от тук. Нещо се опитваш да щупиш блокчета. Чакай. Щупай да го ударам. Добре, давай. Чакай, че се бутна на това. Уби ме! На хит? Аз бях на 2,5. 3. То пак служи аз до 9. Сега и аз идвам. И така правиме. Да влезе ли при него? Как искаш. Давай, и чакай ме да дойда. На колко си? На 2. Рипси. Идва. Къде си? Ма ти умря ли? Не бил. На 2 си го пиеш. Рипси. Да е. Да... Ако не е няма да го занимава и единши. Аз къде се забутах, не питай. Не знам, но той е с хубав меч, майче ми. Или не виждам аз. Ела ми, бе, пишло. Гледай, пак се закупа. Твоята тъпа тактика ли ще използваш? Ела ми, де. Пишло с пишлющите. Гледай, как се закупа от всека рече. Ще си купа. Пущи. Дай. То се закупа. То се закупа. Бихме. Бихме? Да. Победихме. Айде, GG. Ако ви хареса клипа, го харесате много ясно. Абонирайте се за канала ми и това ще е от мен. Довиждане!